Но кой прави на високо ниво 5-7 интервала? Ние по принцип в ПСЖ работиме по този начин, че ние като физиолози знаеме всеки организъм много добре и по време на матча ние имаме определени състезатели, които наблюдаваме. Аз съм Венислав Наумов и подновяваме кампанията с интересни гости и с много интересна информация в света на спорта. Днес гост ни е Ана Луканова-Якубовска, доктор, физиолог на спорта, дългогодишен треньор в шорт-трек, човек, който негови атлети са печели медали на различни форуми, дори имаме и олимпийско отличие. Спирам да говоря и давам думата на Ана да си се допредстави. Ани, здравей! Благодаря ти най-напред, че прие да участваш в тази инициатива, в това малко да споделим от трудната информация в света на спорта, малко да я представим, нали, на обикновения човек по един по-достъпен начин. Ани, здравей! Здравей! Благодаря много също за поканата. Разкажи, коя си ти? Коя съм аз? Преди всичко искам да кажа, че аз съм българка. В момента живея в Полша вече от повече от 20 години. Аз съм в Полша и тук по принцип работя. Но родила съм се в България, тренирах шорт-трек в България, бях в националния отбор по шорт-трек на България, още с Жени Раданова, целият ни отбор, да, и с отбора. Да, печелили сме много титли и световни, и европейски. После, когато бях на 23, завърших НСА в София, заминах за Полша и понеже майка ми е от Полша, е полякиня, и тук получих предложение за работа като треньор. И така се започна цялата история. Бях треньор по шорт-трек. По принцип занимавах се с дълги години като треньор по шорт-трек, але допълнително също почнах работа почти веднага като дойдох в Полша. Почнах работа като преподавател, нещо такова като НСА, спортен академически Академия. Академия, да, спортна академия. И така от години съм преподавател, бях треньор по шорт-трек, както казах, после бях треньор на националния отбор по шорт-трек. Занимах се също и с бързо парзалене. Мой състезател Збигнев Брудка стана олимпийски шампион 2014 в Сочи. И така, 2018 станах треньор по шорт-трек на националния на Турция. И така до пандемията, след като се почна пандемията, стана трудно да се пътува, понеже бях и там, и тук малко в Полша. И така, и свърших с тренировъчната си дейност 2021-2022. И останах физиолог на спорта, занимавам се с изследвания на спортисти, но по принцип като треньор този мой плюс използвам, че всички изследвания, които правя, тези физиологичните изследвания, аз ги преработвам от гледна точка на треньора. Значи, като треньор давам тези показатели и помагам на треньорите и на състезателите по принцип в тяхната тренировъчна програма. И това е моята фирма, по принцип, Energy Sports, която прави тези изследвания, правиме различни програми тренировъчни и по принцип занимавам се в момента с спортисти във всички дисциплини, спортни дисциплини, не само в Полша, по принцип и в Европа, и в Америка също имам състезатели, с които работя. И също съм физиолог, един от
няколкото физиолози в ПСЖ в Париж, така че работя също и с футбол. И още съм преподавател преди по физиология на спорта. Написах 3 книги, свързани с физиологията на спорта, и тези книги в момента, всъщност книгите са и в България. 2 от тях вече са преведени в България. Интересно е да благодаря на вашите книги, нали, аз достигнах до вас и така направихме връзката. Невероятно четиво, препоръчвам го на всички, защото по един много достъпен начин са обяснени много трудни неща. Физиология на спорта от моя гледна точка. А другата е как да тренираме успешно, как да постигаме максимум на своите възможности. И двете книжки ги има преведени на български език, защото знам, че в оригинал са написани на полски. Да, така че аз ще пусна информация, всеки един, който има желание да си ги закупи, ги има на българския пазар, на български език, силно препоръчвам. Ще го пусна като информация в самия линк. Да, и всъщност това е, нали, тя книгата, по принцип книгите в момента са преведени и на английски, продават се в няколко държави, също и на турски се преведе, защото в Турция също имах доста спортисти, с които работих, така че там също искаха да я преведеме. И от малко нещо, което по принцип не предполагах, че ще стане в такъв обхват, в такъв обем, стана наистина популярна литература, която помага на много спортисти да разберат физиологията на спорта, защото това, което винаги ми е пречило на мене, е това, че аз знаех, че физиологията на спорта е много интересна наука, но по принцип, когато бях още като студентка, учих, беше ми тежко да я разбера. Тежко да знаех, че е важна, но не знаех по какъв начин да я използвам в своята... Как да се внедри в практиката? Точно така. Не знаех как да я внедря в моята практика. И години наред, когато дойдох тук в Полша да работя, ходих с моите състезатели на изследвания, тук в Института на спорта. Даже някои се смееха вече, че аз съм треньора, който най-често изследва своите състезатели. Но беше ми много интересно да разбера какво точно в тези изследвания можем ние като треньори да използваме в практиката. Никой никъде не го беше казал това. И аз по принцип почнах малко като да правя също и грешки, но използвах тези грешки после в моята практика, за да видя кое работи, кое не работи. И в един момент, после също като заминах вече и за Турция да работя, взех отбор, който беше много, как да го кажа, състезателите не бяха добри. Някои от тях едва караха кънки, но това за мен беше много голямо предизвикателство, защото исках да се опитам да въведа това, което се научих вече в Полша, това, което според мен почна да действа тук в Полша, как бих могла да го пренеса на един отбор, който почва практически от нулата. И наистина, аз бях там 3 години, след тези 3 години работа с тези състезатели, както казах, практически от нищото почнахме. Състезател на Олимпийските игри 22 година в Пекин стана 6 на 1000 метра, което е наистина за Турция, за зимни спортове, беше наистина много голям успех. А после взе и медал на европейско първенство по шорт-трек. Така че аз реших, че наистина това, което намерих в тези изследвания, почва да действа, почва да дава някакви ефекти и реших, че мога да напиша книга, мога да го покажа това, което знам на други треньори, на други състезатели, които да могат също да го използват в тяхната практика. И така стана, че написах книгата, първо тази черната, която е физиология на спорта от моя гледна точка. И беше много важно за мене
да е точно от моя гледна точка. Защото в книгите си не използвам примери от други автори, не цитирам други автори, просто опитах се да направя нещо мое, нещо, което наистина ми излезна в практиката. И по принцип идеята ми беше никого да не принуждавам да си сменя неговите погледи, неговия поглед, въобще неговото разбиране за физиологията на спорта, но просто нещо ново, което може да опита, нещо ново, което на мене ми даде резултат. И по принцип нямам никакъв проблем да се дела с тези умения и това, което всъщност взело ми е доста години работа, защото все пак около 10 години нон-стоп използвах тези изследвания и нон-стоп се опитвах да разбера какво точно действа и какво не е нужно да знаем за физиологията на спорта. Супер! От една страна искам и да ви благодаря, че сте от този тип хора, които споделят наученото, защото и аз съм на абсолютно същото мнение, че този емпиричен опит, който специалисти на високо ниво постигат, трябва да има достъп до останалите. Нали? Хората трябва да се учат от този опит, а не да го крием и да го опазим в тайна. Все едно е нещо златно. Да, фактически вие посвещавате живота си на това нещо и затова адмирации, че го споделяте. Преди да започнем, нали, да си говорим за тестирания зони и за всичко друго много полезно, което може да кажете, много бих искал много набързо първо да обясним какво е спортната физиология и какво е физиологията като цяло. Аз имам мой поглед на цялата ситуация. Както казах преди, когато почнах да чета книгите по физиология на спорта, които са някъде там достъпни, дали тук в Полша или в България, открих много, как да го кажа, много научна теория, която по някакъв начин... Аз ще ви прекъсвам точно. Мисля, че това се опитвате да кажете, защото абсолютно всеки един себеуважаващ се учебник по медико-биологична наука, каквато е физиологията, за да бъде написан като учебник, той трябва да отговаря на академичен език. Точно така. И по един изкуствен начин не стига, че самата материя е трудна, а тя допълнително се усложнява, нали, от академичен език и става много нечитаемо за много хора. Точно така. Много ти благодаря за това, че го каза, защото аз също искам тук да кажа за нашите слушатели, че аз все пак не живея в България и българския ми език малко почна да страда, въпреки че имам много приятели още в България. Аз съм и от София и много често си идвам в момента, защото също правя изследвания в София, така че имам го контакта, но явно този контакт не е още толкова дълбок и нямам го на всеки ден, така че, както се вижда... Си разговаряте, не се притеснявайте. Има малко проблем. Така че, значи, това, което каза е много вярно и това също ми пречеше. Това да разбера точно какво е физиологията на спорта и как аз като преподавател да кажа на моите студенти как да ги заинтересувам малко повече с тази наука. Защото ако аз почна да я представям по този начин, по който тя ми беше на мен представена преди точно години, мисля, че не бих могла да ги ангажирам по този начин и да им покажа колко важна е тази наука и как да я използваме в практиката. Защото това, което според мен е най-важното, е как да я използваме практически. Какво от нея да вземеме, за да може във всяка дисциплина, спортна дисциплина, да намерим начин да я приложим. И за мене физиологията на спорта, това е наука как да покажем на организъма, човешкия организъм, как да му покажем как да се адаптира към конкретна дисциплина на спорта, която има
свои изисквания. Всяка дисциплина има свои изисквания към нашия организъм и физиологията на спорта е наука, която позволява на организма да се адаптира, за да намери начин, точно начин, по който да се покаже така, както дисциплината го очаква, каквито има тя изисквания. И другото нещо, което е много важно, без да искаме много от този организъм, без да влизаме в пренатоварване и преумора. Това е също много важен аспект на физиологията на спорта, да направим така. Минимално да се постигне максимално. Точно така. И това, което още тук искам да кажа, важното е това да натискаме тези бутони в нашия организъм, които отговарят на изискванията на конкретния спорт. И тук тези бутони, които натискаме, това е преди всичко пулсът, който използваме, зоните, които използваме в тренировъчния процес, защото това, което видях през тези години, когато работя с различни треньори, различни състезатели, искам тук също да кажа, че аз не работя само с професионални състезатели. При мен идват много аматьори, които тренират вече любителски начин. Да. И това, което в Полша се случи тук, това, което получавам много информация от такива любители преди всичко, че след като прочетат книгата, тази черната, нали, от която почнах, те сменят тотално виждането към тренировъчния процес. И това им помага да минат границите, които са мечтали да минат от години, до които са по някакъв начин стигали, но не са могли да я преминат тази граница, защото по интернет или тази литература, която те използват, всичко е или много научно, както го казахме преди, или е с такъв език, който човек, който никога не е бил в спорта, няма как да го разбере. Няма как да стигне. Много голям проблем е интернет пространството. От една страна, в действителност, всичко е много достъпно. Но от друга страна, човек трябва да има едно добро ниво познания, за да може да разбере кое от тази информация е вярно и неверно. Защото, за съжаление, покрай много хубавата информация в интернет, също така има и информация, която не е вярна. Точно така. Аз по принцип, като преподавател, като научен работник, знам какво значи писане на научни статии. Също знам, защото много ни гонят като точки, които трябва да се изпълнят. Изискване за всеки един научен работник. Точно така. И какво правят моите колеги? По принцип търсиме, аз вече не, обаче имаше един период, в който търсиш всякакви начини да напишеш нещо ново, нали? Нещо, което може да е полезно. Но ние не знаем дали е полезно, защото ние правиме някаква научна статия, която примерно отива в някакъв часопис, като литература, която я публикуваме, но аз определено от тази научна работа, как да го кажа, за да ме разбереш добре, това, което съм писала като научни статии, според мен е много по-малко полезно, отколкото това, което написах в книгата. И това не е научен труд, това е публицистика. Ръководство. Да, и тази книга, която написах точно малко от душата си и малко от практиката си и използвайки това, което знам за физиологията като наука, стана много по-полезно за хората, отколкото самата наука. И
Стигайки до това, какво е точно тази физиология, това, което ти ме пита, физиологията на спорта, преди всичко, както казах, трябва да разбереме човешкия организъм. Аз винаги казвам също да направиме малко като от човешкия организъм да направиме приятел, който ще почне да реагира на тези на тренировъчния процес, така както ние искаме. Значи, аз се занимавам с преподавателска дейност в сферата на спорта и винаги се шегувам, че фактически треньорите сме най-големите лъжци. Че тренировъчният процес е една голяма лъжа, защото като се замислим, всеки един треньор се опитва да излъже организма на своите атлети да работи така, както той иска. Нали? За да постига това, което искаме. Точно така, много добре го каза. Аз много съжалявам, че не мога точно полското да го преведа точно както искам на полски, защото знам, че би звучало съвсем различно, но ти го казваш, ти попълваш тук дупките, така че много ти благодаря за това. Това, което също с физиологията на спорта ни дава, това е този диалог. Диалога между треньора а организъма или диалога между мозъка, това, което тук имаме в главата, и между тялото. Това, което ни помага да постигнем резултатите, е този диалог, който преди всичко се дължи на дълбокото разбиране на това как действа нашия организъм или как действа организъма на даден състезател, какво точно този организъм иска в този момент на тренировъчния процес. Защото аз също казвам винаги, че човешкият организъм е хитър. Той винаги ще търси това, което за него е добро в дадения момент, в който го тренираме. И това, което ти каза, че ние трябва да го излъжеме, ние трябва да го изтеглиме малко от тази стрефа на комфорт, да минеме малко извън стрефата на комфорт, която ще ни развива. А нормално е това, че организъмът ще ни тегли винаги там вътре му е хубаво, където му е удобно. Там, където му е удобно, там, където точно така, там, където му е изгодно и там, където има два енергийни източника. И тук това, което е в моята теория много важно, е, че аз може би не съм открила тук, не знам си какво, но важното е да знаеме, че човешкият организъм използва мазнините и гликогена като две такива основни системи. Да, две като такива основни източници на енергия. Нали? И ние трябва да научим този организъм определено да използва, да го научим, когато ние искаме да използва мазнини, да използва мазнините като източник на енергия. Когато искаме да използва гликогена. И това е този език, това е този диалог между треньора а тялото или между главата на състезателя, мозъка, а неговото тяло. И организъм, който не е под контрол, организъм, който е в тренировъчния процес, но ние не го контролираме, той по принцип използва или само гликоген, защото това е много удобно енергия. Лесно е за него. Да, това е много лесен източник на енергия, или използва смесените, или както го казваме, това е трета зона, енергийна зона, дето използваме и мазнини, и гликоген. Но много, да? Понеже малко, нали, така директно тръгнахме до трета зона, иска ми се предварително да обясниме какви са тия зони, защо ги има и в коя зона какво се случва и след това да продължим за трета зона и за смесената зона.
Добре, значи това е от което по принцип исках да почна, че имаме тези два енергийни източника, основни енергийни източника, точно като гликоген и мазнини. Имаме и АТП и фосфокреатин, който се намира, нали, като готов продукт в нашия организъм и това е енергия, която използваме за първите 6 секунди на работа, но аз говоря тук за тези главните енергийни източници и зависимост от това какъв енергиен източник използва нашия организъм, делиме нашата енергийна стойност на зони. И тук зоните по принцип ги определяме от нивото на пулса. Но, да. И почвайки за да разбереме точно защо ни трябват тези зони, също трябва да знаеме, че по време на усилие, по време на тренировка, на натоварване, нашия организъм, човешкият организъм, влиза в такава енергийна система, в която имаме два енергийни прага. Това е праг, който аз го наричам ЛТ, това е кислороден праг, и анаеробен праг, който е на АТ. Аз го наричам АТ, но литературата по принцип има най-различни начини, по който си го нарича. В моите книги е ЛТ и АТ. ЛТ е кислородния ниския праг, а АТ е този високия праг, анаеробния праг. Анаеробния праг едно и също ли е с лактатния праг или са две различни неща? Да, това е което казах, че в литературата понякога го наричат лактатен праг. Добре. Но според мен това не е точно, защото сега ще ви обясня защо според мен. Защото другото, което е интересно, не всеки физиолог, научен работник използва двата прага. По принцип, много често срещаме само лактатен праг. И това е единствения праг, който някъде там чела съм, че се появява. И този лактатен праг, той по принцип показва това място, този пулс, в който нашия организъм почва да използва по време на усилие само гликоген. Спира да използва мазнината и мазните киселини. И тук това, което е интересно, това, което според мен през години състезателите го използват, но то не действа, защото ако минаваме през лактатен праг, този лактатен праг, както казах, той е около на 4 милимола на литр лактат. Това означава, че под 4 милимола имаме използване на мазнини, обаче също използваме и гликоген по някакъв начин. И сега, това, което е много важно за тренировъчния процес, е да намериме тази зона, този диапазон, където няма да използваме гликоген, където ще използваме само мазнини. Така. И това беше всъщност моята точка, която се хванах, че искам да намеря по какъв начин, ако състезателът започне да използва само мазнини като източник на енергия, дали това, че ще съхраниме гликогена на после, дали това ще ми даде някакви конкретни резултати в тренировъчния процес. Защо? Сега ще обясня точно, защото като говорим за един праг, той ни отделя точно тези 4 милимола. Отделя смесената зона, там където използваме мазнините и гликогена, от там където организма вече спира тотално да използва мазнини. Но не знаеме къде е точката, в която организма използва само мазнина. И за мен това е кислородния праг, който е по-ниско и по принцип той се намира на 2 милимола на литр лактат. Всички усилия, които са по-ниско от 2 милимола. Значи,
Да кажем, тръгваме да тичаме, лекичко тичаме и почваме да си мериме лактата. Нали, правиме си Тест, да, с пръста. Да с пръста или с ухото, търсиме лактата и лактата е под 2 милимола на литър. Ако е така, в този момент това е сигнал за нас, че организъма използва мазнини. Като източник на енергия. Когато минеме по-високо от 2 милимола на литр, почнем 2,1, 2,5 да ни показва апаратурата, тогава вече влизаме в смесената зона. Между 2 и 4 милимола е тази трета зона, за която почнах да говоря, тя е смесена зона. И тук нашия организъм използва като енергетична, като използва енергия от и от едното, и от другото. И от гликогена. Така. И между 2 и 4 точно имаме тази смесена зона. И след 4 милимола вече, като минеме нагоре, организъма използва само гликоген, като основен източник на енергия. И тази разлика в тренировъчния процес, дали ще направим тази база, кислородната база, за която много често говорим в тези дългите дисциплини, дали ще я направим тази база, тренирайки под 2 милимола на литр и дали ще я направим между 2 и 4 милимола, има огромна разлика. Защото когато я правиме между 2 и 4, значи сме под лактатния праг. Нали? И по принцип може да мислиме, че работиме кислородно. Но не, ние не работиме кислородно. Ние работиме, използвайки гликогена. По някакъв начин, по-малък, отколкото като минеме в анаеробната зона, но ние го използваме. А както знаеме, гликогена е източник, който се изчерпва в нашия организъм. Той има лимит. Има лимит, точно така. И гликогена по принцип е в мускулите и в черния дроб, но при по-интенсивна тренировка гликогена свършва като източник на енергия. Ние го използваме 100%. И това, което трябва да знаем е, че регенерацията на гликогена е до около 74-76 часа. Значи, по принцип той започва да се регенерира до 8 часа доста бързо. Около 50-60% вече се е възстановил, но като 100% почва значи, трябва да изчакаме тези около 3 денонощия, нали, за да се възстанови 100%. Което е информация за нас, че ако сме направили тренировка, която е с голяма интензивност, така ли? Интензивност, да, с голяма интензивност. Да, с голяма интензивност. Тогава трябва да погледнем на тренировъчния план, дали, примерно, на следващия ден ние сме планирали пак интензивна тренировка и дали гликогена ще ни свърши работа, този гликоген, който се е възстановил, дали ще ни стигне за тази интензивност. И тук това е основният въпрос в тренировъчния процес, колко гликоген имаме в нашия организъм и колко енергия може да използваме. Защото ако ние сме изчерпали гликогена в организъма, той няма да тръгне да търси мазнините като допълнителна енергия, а ще почне да търси белтъка като източник на енергия. И тук интересно е това, че при много интенсивни тренировки една след друга почваме да използваме белтъка като източник, а белтъка също е структурата на мускулното влакно. И ако ние почнем да използваме по този начин енергия, мускулното влакно става все по-напрегнато, бързо често стигаме до контузии. Но другото, което е доста опасно, е това, че
когато използваме белтъка като източник на енергия, започва да ни се подвишава ЦК, киназа, на полски е киназа креатинова. Креатинова Но обратно киназа. на български. Да. Киназата почва да расте. Това е ензима на разпадането на белтъка. И в момента, в който в кръвта почва да ни расте киназата, става едно такова състояние, в което организъма почва да събира вода. Почваме да по някакъв негативен начин почва да реагира сърцето ни и стига се до преумора, пренатоварвания, и това са процеси, които понякога са вече неотвратими процеси, което е доста тежък момент, но... Да, и трябва да се спре за продължителен период от време, за да се възстанови организма. Точно така. И наистина много състезатели и аматьори, и състезатели, които участват и в световни, и в олимпийски игри, идват при мене в такова състояние, в което тежко е да му кажеш на този състезател, че сега трябва да си направиш прекъсване, сега не можеш да тренираш, сега трябва да се регенерираш, защото процесите, които са настъпили, са доста тежки и опасни за тебе. Има състезатели, които идват при мен и ми казват, че са стигнали до стената, обаче те след 2-3 седмици имат най-важното състезание пред тях и какво да правим, как да им помогна. Аз винаги казвам, че човешкият организъм е така съставен, че ние не можем да го излъжеме в този момент, защото всички химични процеси, които са се нарушили, са толкова дълбоки, че трябва време, за да може да ги по някакъв начин да ги възстановим. И аз винаги казвам, че колкото време си се вкарвал в това състояние, толкова време ти трябва в момента, за да излезеш от това състояние. И това е много тежка информация за състезателите, защото знаеме как е в спорта. Имаш състезание и или ще имаш резултати, или тебе вече няма да те има. Ти просто... Просто няма как да продължиш натам, защото от това зависи много, примерно, от това представяне, от този старт и така нататък. Значи, това, което по принцип тук аз опитвам да уча хората, опитвам да уча състезателите и треньорите, е да намерят пътя на разбиране на човешкия организъм. И когато почнем да го разбираме, когато поемеме контролата над този организъм, а за да поемем този контрол, ние трябва да знаем какво се случва вътре. Значи трябва да го тестираме, трябва да направим изследвания, които ще ни покажат какво се случва вътре на молекулно ниво, каква е енергията, която имаме, от какви източници този организъм взима енергия. Дали той е научен да взима енергия от гликогена, дали взима от смесените смесен режим, дали взима от мазнините. Да, и това е такава основна информация за мен винаги, как да действам с този организъм. И това, което почнах тук в началото, важното е това, какви са изискванията на тази дисциплина на спорта? Какво тази дисциплина ще иска от този организъм? Дали ще иска само гликоген? Дали ще иска само АТП и фосфокреатина? Дали ще иска адаптация за лактат? Дали ще иска кислородна издръжливост? Това са информации, които ни дава познанието на конкретната дисциплина на спорта. И тук ще ти дам такъв пример, когато често работя с треньори по футбол, които като ги питам колко
колко време е усилието в тази дисциплина, в футбола. Колко време е в усилие състезателя по време на матч. Повечето ми казват, колко? 90 минути. Но усилието наистина, ако влеземе по-дълбоко в тази дисциплина, ще разбереме, че изискванията на дисциплината са такива, че този състезател трябва 90 минути да тича на бързо висока интенсивност, да държи тази интенсивност на добро ниво и по време на тази висока интенсивност също да съхрани техниката на изпълняване на най-различни контакт с топката, да съхрани техническите си умения. И по принцип самата дисциплина футбола е интервално натоварване, което по принцип ангажира в по-голяма част анаеробните системи, но понеже имаме много интервали, които трябва да направим по време на матча, тук футбола е за мен дисциплина, която използва 50 на 50%. 50% кислородните източници и 50% анаеробните източници. И когато знам по какъв начин организъма реагира по време на старт, по време на матч, аз мога да направя такава схема тренировъчна, която да научи този организъм да реагира правилно на натоварванията, които ще се срещне с тези натоварвания по време на матча. И организъм, който знае какво го чака по време на матча, той ще се оправи с това натоварване много по-лесно. Защото няма хаос, защото всичко в този организъм действа схематично, точно така, както ще го използвам по време на матча. Затова е много важно да знаем как върви усилието по време на матч, по време на състезание, по време на някакво съчетание, което играеме. Няма значение. Ние трябва да знаем тази дисциплина, тази спортна дисциплина, какви изисквания има към нашия организъм, за да може ние така да го подготвиме, за да може той просто да се чувства комфортно по време на това състезание и на матч и да даде максимума на своите енергетични възможности. Добре, а когато говорим за професионалния спорт, там биохимичният профил на спорта е ясен. Ние точно знаем какво трябва да се случи, каква продължителност ще се случва и знаем как да си планираме натоварването, да направим периодизация и да търсим максимален спортен резултат. Когато говорим обаче за любителя, за човека, който просто иска да се поддържа в тонус, да е в една добра кондиция и го нямаме това ясно определение каква ми е спортната дисциплина. Аз нямам спортна дисциплина. Аз искам да поддържам своето здраве. Да го погледнем първо от тази гледна точка. Тогава какво правим? Много хубав въпрос, но тук няма един отговор. Защото, аз винаги питам, ако идва такъв човек при мене и ми казва, че той иска просто нещо да прави, нещо да се развива, просто да е здрав, да подобрява по някакъв начин своите възможности енергетични и така нататък. Първото, което аз го питам, какво обичаш да правиш? Как ще тренираш? По какъв начин, какви методи ще използваш, за да мога аз да намеря правилния тест, за да мога да го изследвам, защото има разлика. Дали аз ще направя теста на тичаща пътека, дали ще направя теста на велоергометър, на колело, дали ще направя теста във водата, като плувен тест. Това има огромно значение, защото стрефите, тези енергийните зони, те ще са много по-различни.
Ние правиме тест точно за да намериме правилните бутони, които ще натискаме. И такъв човек трябва... И винаги ми казват, те като идват при мен, те ми казват, добре, аз примерно обичам да хода по планината. И аз тогава му правя тест на тичаща пътека, обаче правя моя по ходене. Правя тест стъпаловиден, но марш. Не влиза в тичане. Старая се винаги да намеря такъв тест, който най-близко ще е до това, което този човек ще прави. Самия човек. Да. И за това, отговаряйки на твоя въпрос, какво правиме, ние трябва да питаме винаги какво точно би искал да правиш, какво обичаш, защото аз не мога да кажа на някой, айде сега ти ще тичаш, защото тичането според мен е най-добър начин за тебе. Не, ти трябва, аматьорите по принцип това ги характеризира, че те по принцип тренират такава дисциплина на спорта, която им харесва, която им допада, да. Да, която им допада, и това е много важно да намерят себе си, да намерят приятното в целият този процес. Така че, както казах, това, което ще направя тест, който е най-близко до неговите начини на тренировка. Примерно, ако идва някой и казва, аз ще хода на бокс. Окей, ще ходиш на бокс, значи най-близкото до бокса, защото боксьорите ги тестваме с тичаща пътека, защото това е най-близкия начин по принцип, така че аз го слагам на тичащата пътека. И тук търсиме с тези изследвания? Търсиме всички параметри, които ще ни покажат физиологичното ниво на организма на този момент, и другото, което е определям енергийните зони, в които ще тренираме. И това са двете насоки на теста. Първия, както казах, това е физиологичното състояние на организма. Значи, гледам какви са параметрите на газометрията, и тук имаме VO2 max, VO2 max, максимална белодробна консумация, вентилацията на белия дроб. VO max. Гледам също RF, значи честотата на дишане, на усилие, и също кислородната консумация на ЛТ и на АТ, на двата прага. Това е газометрията. Също взимам кръв по време на теста, и тук това ми помага да определя лактатната крива, която ще ми покаже това, което говорих в началото, от къде този организъм взима енергия в този момент. Дали обича да взима от мазнините, дали обича да взима от смесената зона, дали обича да взима от гликогена. И това, което много често се случва, почти 80-90% от изследваните хора, които идват при мене и до този момент са тренирали без контрол, никога не са правили тестове, тренират или, аз говоря тук и за аматьори, и за състезатели високо ниво. На високо ниво. Примерно, да кажем, почва тест, стъпаловиден тест на тичаща пътека, и почва да ходи. Аз започвам винаги от ходене, за да може спокойно да влеземе в усилието. И почва да ходи на 6 км в час. 3 минутки ходи. И примерно пулса е около 98-100. И аз му включвам 8 км в час, като второ ниво на теста, дето почваме лекичко да тичаме. И пулса от 98-100 скача на 150, 155. Това вече е информация за мене, че този организъм търси гликогена като енергетично ниво. И това е много висока цена плащаме по този начин, физиологична цена, за да направя това усилие.
Нормалното е, ако съм почнала на 98 да хода, като влеза на 8 км в час, да се дигне на 111-112. Просто да мине лагодно нагоре, а не веднага да се дръпне на 150. Някакъв скок. Да, защото тези скокове ни показват, че няма Организма не е научен да използва мазнини и веднага търси лесното. Точно така. Търси лесното, което, както казах и преди, това е много голяма цена, плащаме физиологична цена. И тук, също както при колите, когато колата, примерно, взима много бензин, нали, примерно, тя кара много бързо, обаче има много голям разход на бензин. Това е по същия начин. Ние в тренировъчния процес търсиме това, колата да кара дълго, нали, да върви дълго, да върви бързо, но да използва много малко бензин. Нали? Това е, което по принцип към което се стараеме в тренировъчния процес. Защото състезател, който ще съхрани гликогена за после, смисъл за момента, в който интенсивността ще расте, нали, на края на усилието, той ще има много повече енергия за завършването на това усилие, отколкото състезател, който този гликоген използва от самото начало на усилието. И по принцип, винаги в моите програми, в моите тренировъчни програми, аз се старая да науча организъма да работи на висока интенсивност, обаче да съхранява гликогена, да използва мазнините като източник на енергия. Добре, в едно обобщение идва човек, започва да прави стъпаловиден тест на бягаща пътека и в момента, в който ние подадем малко по-голяма скорост и видим един скок в пулса, означава, че той през по-голямата част от своите тренировъчни сесии той е прекарал време в междинната зона, в третата зона и е адаптирал организма да консумира емо тук, емо там. Точно което е най-неблагоприятното, което е най-неправилното. Нали така да го разбирам? Точно така. И независимо, че ние имаме ниско като интензивност натоварване, организма търси силното гориво, гликогена. Точно така, защото той е много и нашата идея е точно да обърнем този процес. Точно така. Как го обръщаме този процес? По принцип, началото е това да намерим зоните. Значи, след този тест аз определям 5 зони, които състезателя трябва да използва по време на всяка тренировка. И по принцип, гледайки на това, което казах, на неговото физиологично състояние в момента, ако той е използвал само гликоген до този момент, организъма много тежко иска да отпусне, да отиде да опита нещо друго. Защото гликогена, както казах, за организъма е много лесно ниво на използване на енергия. И самия процес на Кребса, това са тези всички химични реакции, които са в цикъла на Кребса, които всъщност използват мазнините при кислородно употребение да имаме енергия. Нали? И всъщност самите тези процеси химични, които дават енергия при използването на мазнина, са тежки за организъма. Тежки, защото нашия организъм трябва да влезне в наистина трудни процеси. А използването на гликогена е много лесно. Използваме гликоген. При разпадането на гликогена имаме лактат, млечна киселина, която се отделя. И това е което е само и най-важното, че продукта, който е може би не толкова негативен от цялата гликолиза, но по принцип е като отрова за организма, това е лактата.
И лактата винаги се отделя, когато използваме гликоген. Този лактат, той с времето, като сме в интензивен процес на тренировка, той ще почне да пречи на интензивността. Защото тук идва още една информация, каква ни е адаптацията към висок лактат. Защото това е другия процес на тренировъчен процес. Едното е да изградим кислородна база, а другото е да научим организма да работи на висока интензивност, да се справя с лактата. Но това са два процеса, които са свързани с себе си доста здраво, защото, както ви казах, примерно в футбола, 50 на 50% по време на матча. Защо? Защото при много интензивната работа, при много интензивните интервали на муравата, организъмът ще взима енергия от гликогена, но ще продуцира много лактат. Значи, ролята на кислородната система е по време на усилието да взима този гликоген, да взима този лактат и да го обработва по време на усилието на гликоген. Значи, кислородната система помага по време на висока интензивност да променя лактата в гликоген. И в този момент този състезател има нон-стоп гликоген, който му дава възможност да издържи това натоварване в голяма интензивност. Ако нямаме тази работа на кислородната система, ако нямаме тази помощ на кислородната система, какво се случва? Той ще тича няколко такива интервали на голяма интензивност, ще почне да му расте лактата и в един момент организъмът вече няма да може да се справи с това ниво на лактата и ще дойде умората, ще дойде... Той ще се окисли и ще капитулира. Така. Това е точно което ще се случи. И правят, следващия. Така, за следващия. Айде ще смениме. Да, и това е... Това зависи също малко, което аз съм видяла в момента. Зависи също от нивото на игра. Защото ако матча айде да кажем, състезателя прави 5-7 интервала, ще му стигне този гликоген. Тая кислородна система много няма да му помогне. Но кой прави на високо ниво 5-7 интервала? Ние по принцип в ПСЖ работиме по този начин, че ние като физиолози знаеме всеки организъм много добре и по време на матча ние имаме определени състезатели, които наблюдаваме и броиме, виждаме в системата колко пъти той тича, в коя зона тича и знаейки неговите изследвания, неговите възможности енергийни, ние даваме информация за треньора. Този състезател изчерпа възможностите си на този момент. И ако го пуснеш във втората половина на матча или ако той остане до края на матча, той няма да може да изпълни твоите... Няма да е в плюс. Точно така, той няма да направи тактическите изисквания, които треньора ги иска в този момент. Обаче тук не става въпрос за 5-7, тук става въпрос за 15-20 в едната половина на матча. Много голяма скорост, която също трябва да издържим. Така че тук, говорейки за ролята на кислородния процес, също трябва да мислиме, точно това е, което казах, какво иска точно от нас конкретния матч, какво иска от нас конкретната дисциплина. Защото ако играеме, както е тук в Полша, не знам, 4-та лига, 3-та лига, говориме примерно за футбол, няма много големи изисквания. Така че може да си тренираме по изискванията, които ще ни помогнат да издържиме матча по някакъв начин. Затова е много важно да знаем точно какво искаме. Какви са нашите цели и по този начин да ангажираме тези енергетични системи, които ще ни дадат този резултат.
В този ред на мисли, аз сега решавам, че ще започна да тренирам, да дигна своето ниво на тренировка на по-високо ниво. Мгм. Първото нещо, което трябва да направя е да се тестирам, Да, защото според мен, започвайки насляпо, е загуба на време. И точно, много лесно аз ще попадна в тази трета зона, в която казахме, че трябва да всички бягам попадат от нея. там. Всички попадат там. Точно така и тоест, както казвам, аз започвам да тренирам само единствено морално-волеви качества, което не е лошо, но А, нали нямам прогрес. Добре, какви са зоните? Зоните, доколкото знам, са 5. Точно така. Зоните, с които аз работя, са 5, но има и, знам, че има, по В принцип, литературата и и 3 се 7, говори, и и за 4, 9. но най-общо приетото са 5 зони. 5 са общо приети и Garmin и Polar работят на Да, 5. Затова това е най-популярното. И тук това, което е важно, значи да знаем, първата зона по принцип тя е неактивна, тя е регенерация и по принцип аз не я използвам по никакъв начин. Втората зона е най-важната зона според мен, това е кислородната зона. И тя се намира под прага, под кислородния праг, под 2 милимола. Говоря за лактата в момента. Третата зона е между 2 и 4 милимола. Това е смесената зона. Четвъртата зона е, значи тя се казва прагова зона, значи тя се намира на нивото на прага 4 милимола, където сменяме тези процеси от смесени към чисто гликоген. чисто гликоген, да, и петата зона вече е чисто гликолитична, чисто анаеробна. И това, което след изследването получава, нали, състезателя, това са пулсовата честота във всяка зона. И този състезател по принцип си слага в часовника, в Polar или там в Garmin, който използва. Си персоналните зони. Точно така, слага си персоналните зони и аз след такова изследване също му казвам, виждайки какво е неговото състояние физиологично, примерно, че той използва само гликоген или използва смесената зона, аз му го питам винаги, колко време в седмицата ще тренираш? И ако той ми каже 6 пъти, примерно, ще тренирам, аз тогава му казвам, тогава на 6 пъти, в този момент, при това физиологично състояние, което имаш, трябва да използваш примерно 3 тренировки кислородни във втората зона, 2 тренировки прагови на 4 милимола, четвърта стрефа и една тренировка, която трябва да влезне в пета стрефа, нали, която да ангажира гликогена. Това е чисто хипотетично казвам, по принцип, може зависи от състезателя. Трябва да натъртя, че много умело прескочихме работа в трета зона. Нямаме работа в трета зона. Така Никога нямаме работа в трета зона. Това е много Втора, добре четвърта, пета. Да, трябва да минаваме. Третата зона, аз я използвам като по някакъв начин награда за организъма. Примерно, работил си много добре стигна в кислородната зона, много добре влизаш на прак 4 милимола, всичко супер. Айде сега ще направим една тренировка в третата зона, да се почувстваш комфортно. И тази награда за организъма също е окей, защото това, което аз казах, аз говоря с организъма по някакъв начин. Връзвам тук като такава релация, в смисъл организъма да се чувства, че получава това, което му е също удобно от време на време, че той си получава наградата. И той по този начин много по-добре влиза в тези зони, които са трудни за него. Добре, а следния пример, нещо, което примерно днес аз съм направил като тренировка преди нашия разговор. Днес съм направил една интервална тренировка, в която съм достигал пета зона, след което съм възстановявал до втора. И ако погледнем анализът на моята тренировка, аз имам около 30% от времето прекарано в трета зона.
Мгм. Но това време, то фактически не е работа. То е Мгм. времето, в което аз съм се възстановявал. Окей. А, по този начин може ли да кажем, че аз съм бил в трета зона или в такъв тип интервал на работа тази трета зона не е актуална, защото това ми е момента, в който просто пулсът е минавал през тази зона? Много добре каза. Всичко зависи от това каква е целта на тренировката. Мгм. А ако целта на тренировката е била да влизам в пета зона, а ние знаем, Да, че все пак в пета зона понякога тежко се влиза, така. това ни трябва време, за да влеземе в пета. Мгм. По принцип организъма минава през трета, минава през четвърта и малко се качва в пета зона. Обаче Да. ние знаеме какви са ни целите в тази тренировка и в този момент може да кажем, че тренировката е направена правилно, защото целта ни е била пета зона. Но и знам, че в трета зона съм почивала или в трета зона съм просто минавала, за да стигна до пета зона. И другото, което е също много интересно, тук има състезатели, които много тежко влизат в пета зона. Почти въобще техният организъм не иска да се адаптира в пета зона. Стига до четвърта и край. Затова аз понякога даже малко като влезе там нагоре в червеното, даже някъде 5-10%, аз му казвам: Евала, браво, успя. Браво! Защото преди като примерно идваше при мене, той е само в оранжевата, само в Да, да, трета. да. Въобще не стига до пета. Така че това е всичко много индивидуално и всичко зависи от това каква е целта на тренировката. Добре, пак така практична насока към тези хора, които тренират, нали, за себе си. Задължително първо трябва да развием втора зона, Да. за да може да тръгнем да търсиме четвърта и пета. Колко време, ако да кажем, че досега винаги съм тренирал в проклетата трета зона и започвам сега да тренирам правилно, направил съм си тестиранията, персонализирал съм си зоните на натоварване. Колко време е необходимо на организма? Сигурен съм, че индивидуално, но трябва да има, нали, някакви общи насоки. Колко време аз трябва да прекарам в изграждане на тази втора зона? Значи, тук това, което искам да кажа и преди малко също исках да го кажа, защото е много важно. Няма значение в кой етап на подготовка сме. Трябва да знаем, че ние трябва да ангажираме в микроцикъла непременно три зони. Кислородната, праговата и анаеробната. Въпросът е по колко тренираме. Мгм. Но просто за да го изясна, ако тренираме само в кислородната зона, тогава, така или иначе, като направя изследване след малко, ще излезне, че организъм използва смесената зона. Защото ние не сме му дали определен източник на енергия, който в самата клетка на мускула, тези процеси те стават или в митохондрите, или в цитоплазмата. Обаче те са свързани с себе си. И ако, примерно, работиме само на кислородна основа, а не използваме анаеробната система по някакъв начин, тя не помага за кислородната и след известно време тази база, тази кислородна система, тя става, аз я наричам дисфункцийна. Тя спира да се активира. Двете системи трябва непрекъснато да се активират. И това, което ти каза, колко време ни трябва, по принцип, първата такава адаптация, тя е на около един месец след такава въвеждане на тренировка под контрол, а такава стабилна адаптация след 2 месеца. Около 2 месеца. Обаче това е много важно тук да непременно да седиме в стрефите, които са ни като пулс. Защото има много хора, които за да почнат да изграждат кислородната тази база, трябва даже да не тичат, а да ходят. Правят марш с леко тичане. И това е тежко, защото някои не го издържат психически. Примерно, идват на второ изследване при мене във втория месец и аз
питам дали се използвали, нали, до края това, което ви казах. И той ми казва, малко да, малко не, малко тичах. Тогава няма какво да идваш, защото така или иначе твой организъм не е минал от, нали, в тази граница на кислородна консумация. Така че това е важното. Първото, много важно е да влезеш в зоните, да имаш само дисциплина и да издържиш. А второто е наистина този план, който използваш, тренировъчен план, да е определено, да знаеш какво е физиологичното ти състояние в този момент, за да може да определиш колко тренировки трябва да направиш кислородни, колко прагови и колко анаеробни. За да може това всичко да задейства като машина, която наистина след месец-два ще ти даде този резултат, който си дал за цел. Аз предлагам следното нещо. Да сложим точка на днешния разговор, защото доста напреднахме във времето. А тепърва започваме да си говорим за интересните и практичните неща. И просто да направим още един епизод, в който, нали, изцяло практично, нали, да сложим нещата на масата. Така. Би било чудесно. Супер. Ани, много благодаря за отделеното време. С нетърпение очаквам следващото ни заснемане и да направим един хубав втори епизод. Мерси. Благодаря и аз.